кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Все повече стават пожарите, бушуващи в България, основно засягащи горските територии. Повишението на температурите значително увеличава риска от тях, а липсата на валежи за сушаването правят терена изключително благоприятен за възникването на пожар. И най-малката намеса може да предизвика голям по обем и трудност за овладяване огън, а най-често тази намеса идва именно от хората. Това каза пред нас директорът на Държавно горско стопанство Сандански Симеон Ефремов. Екипи на горското стопанство продължават да се включват в гасенето на пожара в огражден планина. Ето и как коментира той ситуацията там. Почти всеки ден пращаме на помощ нашия екип, както и пожарния автомобил. За сега да чукнем дърво, на наша територия още няма въздигнал пожар, което дава възможност да помагаме и с техника, и с колата, и с хора. Дано така да опазим и да устискаме да нямаме пожари. Участват хората, но пожарите са много голями. И просто е много трудно. Много трудно е за гасене, терените са трудно достъпни и затова трябва да се внимава много по отношение на хората, като се движат в гората, сред природата, трябва да се пази много да не се правят пожари. Изключително опасни са те, горските пожари, и трудно овладяеми, сам казахте. Какви съвети можете да дадете на хората, които така отиват в планината, но не я пазят и стават причина за възникването на пожар? Ами, моя съвет към всички хора и тези, които ходят в гората сред природата, и туристи, и други, които са по работа, виждайки тия високи дневни температури, вече ние втори месец, юни и юли, имаме температури над 40 градуса и с такава продължителност няма дъждове, не е валял отскоро. Значи най-важното е да се избегнат палене на огньове, да се избегнат изхвърляне на стъклени бутилки и други неща, които могат да предизвикат пожари. Моето мнение е, че над 85-90% пожарите, възникнали в гората, горските пожари, са от човешка набрежност. Слагам 5-10% от малния, от скъсани далекопроводи, нали, имаме и такива случаи, но основната част е от небрежност на хората. Палене на стърнища, почистване на ниви в планинските райони, палене на огньове във връзка с пикник и после незагасени. Всички тия неща просто на този етап хората трябва да помислят, да са малко по-разумни. По-добре, дето се казва, ако е нужно да си вземат готова храна или да го направят пикника на друго место, или ако евентуално няма как, трябва да си направят, после да са така достатъчно добри и отговорни, да се изгаси напълно, да се покрие с пясък и така нататък, да не се остава недоизгасен огън. Понеже горските пожари са едни от най-опасните и най-скъпоструващите, понеже няма нищо по-скъпо от природата. Горите се възстановяват много трудно, много бавно, отнемат години, а знаем, че от тях идва чистия въздух, идва кислорода, идва водата, така че горите е важно да се пазят. Горските пожари понякога са изключително трудни за гасене поради няколко фактора. Климатичната обстановка е първият фактор. Вятъра също, който лесно може да разпали отново огъня. Трудността на терените също е ключова, защото не навсякъде може да се качи тежката техника, което поставя пожарникарите, горските служители и доброволците в ситуация сами да се борят с огнената стихия. Симеон Ефремов отбелязва, че изключително много хора имат желанието да помагат при възникването на пожар и се включват като доброволци, но има и някои условия за това. Последните години има доброволци. Друг е въпросът, че една голяма част от доброволците, като идват, искат да помагат, не са подготвени. Нали? Ние винаги правим инструктаж, преценяваме, понеже няма как да се допусне човек с къси панталони, с къси ръкави, с тениски или почехли да гасат. Това е недопустимо, така че нека да знаят и чрез медиите хората, когато искат да участват в гасение на горски пожари, нека са подготвени с обувки, с дълъг панталон, нали, дето се казва, по-добре облечени, с цел да предпазват себе си, да нямат изгаряния, да нямат наранявания и да слушат на
ръководителите на групите, инструктажите да спазват инструкциите с цел да се избегнат произшествия. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.